Ленко, тетка ти, па ела у нас на гостје, зел ниско привида, ја деш, зел ниско привида, ја деш, тетка ти да те на гости. Пачете теткин прошетан из наше село голено, из наше село прочуто, со сличним оми обави, со сличним оми обави, и нагонен коработ ми. Че правиш, ненко, че е чиниш, убава мома да земеш, тетка ти да те ожени, голема сватба да направи, голема сватба да направи, целото село да се чуди. Тетка ти песенче пее, слушайте мало и големо, слушайте мало и големо, и вие целото ни село. Слушайте! Treba.
И една песен за бабите. Андонов и на групата от град Кюстендил е време да се наградим. Дончо Андонов, нека да дойде отново при мен. Видях, че ме закача по време на своето изпълнение. Време и аз да го закача малко. Той получава диплом за своето участие в град Хисария. Честито, господин Андонов, за вашият принос при съхранение и развитие на българските традиционни народни изкуства. Честито! Получавате също така грамота и званието лауреат на Национален фестивал за народни изкуства Еврофолк Жива вода 2007 година. Честито! И още едно звание получава господин Андонов — Откритие на фестивала. Честито! Благодаря! А не напускайте нашата сцена за секунда, защото искам да ви кажа, че печелите и мъжки народни песни, наградата на журито, продукция на студио Балкан Фолк. Слушайте ги с удоволствие! Благодарим ви. Много беше приятно. И на мене също, особено целувката.